Здравейте, приятели! Отново наближава един от най-светлите християнски празници – Рождество Христово, и естествено въздухът бива изпълнен освен с много очаквания и с традиционни и съвременни рождествени песни. Сред всички тях има обаче една, която всички ние още от деца сме чували и лесно я разпознаваме – Тиха нощ, свята нощ. И искам сега да припомня отчасти нейната стойност и история, за да можем, когато я чуем отново, по-ясно с нас да изгрее онзи дух на преклонение и благодарност, който е вдъхновил авторът ѝ. И така, малко статистика. Тя е една от най-популярните коледни песни, преведена на над 330 езика и позната в почти всички страни по света. Дълго време е считана за тиролска народна мелодия, днес тя представлява най-универсалното послание за мир, благодат и щастие. Нейната история е интересна. През 1831 година Тиха нощ, свята нощ за първи път се е появила в два песенни сборника в Берлин и Дрезден. На мястото на имената на авторите пишело неизвестни. Малко повече от 20 години по-късно пруският крал Фридрих Вилхелм IV толкова харесал песента, че наредил да бъдат открити създателите ѝ. Това станало съвсем случайно. Директорът на хора на австрийският град Залцбург, който поел задачата да ги издири, направил забележка на едно от момчетата, че не пее правилно коледната песен. Неговото смайване било огромно, когато юношата му отговорил, че знае по-добре как тя се изпълнява, тъй като баща му я е написал. Директорът веднага заминал за Халайн, където живеел бащата на момчето Франц Грубер, органист и ръководител на местния хор, който пък посочил приятеля си, свещеника Йозеф Мор, като автор на текста. И сега тук имаме две версии, едната популярна, а другата истинска. Според популярната версия, на 23 декември 1818 година помощник викарият на църквата Свети Николай в Оберндорф, Йозеф Мор, с ужас открил, че мишките са повредили меха на органа. Той изпаднал в паника и се зачудил какво да направи, за да има все пак музика за месата за Рождество. Хрумнала му спасителната мисъл да създаде тържествена песен. На лист хартия почти на крак нахвърлял няколко стиха и отишъл в съседното градче, където живеел учителят и органист Грубер. След доста уговорки, музикантът се съгласил да помогне на приятеля си и написал мелодия към неговите думи за песен, която трябвало да се изпълни от двама солисти и хор в съпровод на китара. Немският текст е сътворен от Йозеф Мор още през 1816 година, когато бил млад свещеник в църквата в градчето Мериапфар, Австрия. След година се върнал в Оберндорф, където е живял преди и взел съчинените от него стихове със себе си. На 24 декември 1818 година Йозеф посетил учителя-музикант Франц Грубер, негов съсед и приятел, и незнайно защо го помолил да напише музика по неговата поема, която да не се изпълнява на орган. Според някои причината е, че органът наистина е бил развален, според други пасторът искал нов хим за Рождество. Мелодията била композирана и песента действително прозвучала в църквата още същата вечер. По-късно Карл Маухер, майстор на органи, няколко пъти посещавал църквата, за да ремонтира музикалния инструмент и случайно намерил копие на композицията, което отнесъл у дома си. Той станал причина коледната песен бързо да се разпространи в Австрия. После тя започнала да се изпълнява и в съседна Германия. Днес в Оберндорф върху църквата Свети Николай има надпис в памет на двамата създатели на Тиха нощ и свята нощ. Но текстът и мелодията отдавна са преминали границите на градчето. Тиха нощ, свята нощ е била изпълнена пред кралския двор в Лондон през 1827 година, после в Москва през 1831 и в Ню Йорк през 1839 година.
Песента е била изпята едновременно на немски и на английски език по време на коледното примирие през 1914 година на Първата световна война, защото текстът и мелодията са били познати на войниците и от двете страни на фронтовата линия. В онова време няма знаменит музикант, който поне веднъж да не я е изпълнил, а всяка Коледа божественото послание пресича границите и докосва човешките сърца навсякъде по света. Пожелавам ви спокойни и весели празници и очаквайте съвсем скоро и рождествената ни тема.